Булевард Цар Освободител е един от най-шумните в столицата. В къща, гледаща към булеварда, живее Киворг Керпичиян. Споделя, че е свикнал с постоянния шум от движещите се коли. Значи шумът толкова не пречи, когато имаш хубави прозорци. Човек свиква с шума. Единствено лятно време, а и сега както по-дълго продължително е топло, изпаренията от колите. Прах и това е. Шума се свиква. Дълги години ние преди имахме най-старите прозорци, беше много шумно. Откакто си сложихме алуминиева дограма или пластмасова, няма значение, шума е значително по-малък. По думите на Киворг, гонки на Орлов мост няма, но се оплаква от мотористи. Които примерно 2 часа през нощта, от тук на нагоре засилват, страшно бързо заминават и това е, и те са шумни. Подавали ли сте сигнали в полицията? Не. Не съм подавал, защото мене, ако питате, абсолютно безсмислено. То няма адекватни мерки за тази работа. За 2 дни столичната пътна полиция е проверила над 2000 автомобила, като 17 от тях са били неисправни с шумни ауспухови тръби. Шума е повсеместен, особено за живущите покрай големи булеварди, на които трафика е натоварен. Също така и значително, как да кажа, през денонощието, в малките часове на денонощието има така засилен трафик, имаме доста оплаквания от живущи. Това са булевард България, булевард Черни връх, Цариградско шосе, Ботевградско шосе и по-големите булеварди и улици. Инспектор Димитров е на мнение, че се наблюдава спад на шумните автомобили в столицата. Подмладява се автопарка, но също така и явно водачите стават по-отговорни. Шумните автомобили се спират от движение, а глобата за водачите е 200 лева. След отстраняване на проблемите на технически неисправното моторно превозно средство и преглед в КАТ, то се пуска отново в движение.